Ако искате да ме имате за приятел, просто се казвам в Roblox Филипова БГ. И да, не само ще пранкваме хората. Да започваме. Там сега ще ви покажем. Ще пранкваме хората. Ето, ние сме близо. Там на стъпалата ще пранкваме само хора. Обаче преди малко бях на последния свят. Да, сама се пранквам. Да, ще играем тук. Обаче мисля да отидем в тайните входове, за да може да вземем ръкавици, защото нали ни свършва. Хоп, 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 хоп. Нали ни свършва мястото. Не, че мястото ми един път има да свякаме. Аз искам да вземем всичките ръце, за да може да като нещо стане да... Значи номера за там е 13. Всяко ни падна пак на. Браво за мене! Хопа, забравя. Чакай да минем този ход. Оле, не, тук там се маха. Сега то се или то страда го. Колко е бил ужас. Фак! Добре, продължаваме нагоре. Така. Аз вчера оцелявах 99. Някой ако иска да оцеляваме или да се свържим в някоя игра. Аз имам много хора. Вчера почнах вече да снимам за YouTube. Това клипче е за YouTube. Вчера почнах да снимам за YouTube, нали? Да. Ето тук ще ги пранкваме. Само тай да дойде тук. И не знам как се слагат тези неща тук. Да. Вчера оцелявахме и някой, ако иска да